Ивайло Любенов е наследник на известен състезател по конен спорт, дългогодишен и треньор, участник в Олимпийските игри в Москва. Само този Любенов се е състезавал в дисциплината с равни веса. Ивайло продължава традицията на семейството. Той участва в балкански шампионати, републикански шампионати, бил балкански шампион. И традицията я продължава и неговата дъщеря Елица Любенова, изобщо семейство на Езачи.